Какво става, потребители Майнкрафт? Днес играем в Magmacraft, така наречено. Ето сега малко ще снимем на LARP, Drop Event. Прилепе така. МСГ. Напиши тъпат с цепата. Чуна? Да. И така. И той сега ще почне да мета малко айтеми, като гледам. Чекай, тук в честа да си киста половината. Ето той направи един чест, който ще щупи има фулки. Ето виждаш ли го преиска? И сега видим. Овъздуха е. Аз имам Optifine, така че мога да ги виждам. Там са той е Брайан Дамагер БГ и Мега БГ. Ето го известния ютубър Мега БГ. Добре, и да видим кога ще чупат честовете. Чата е временно спра. Окей. Така, извиня, че говоря така, но съм малко болен. Преска ти скачаш ли? Не. Ама на ивента ли си? Не. Ама аре, елате. Значи. Напиши бързо тъпа и ще чупат честовете. О, такива нищо не се вижда. Ще бъде малко чънковете. Така, вижда ли се? Вижда се всички, ама аз не искам. Трябва малко повече чънка, че не се виждат. На евента ще си увеличи малко чънковете. Тъпа, Джей. Не може МСГ. Така. Тъпат цепата. Така напиши и ще дойдеш. Или чупа честовете, това е окей всичко. Давай, приеме. Не мога, не е ми позволено. Напиши просто тъпат с цепата ти. GG, чупат. Надявам се фулки, а не някакви сандове. Фанах лък! И шарпнес двойка. Не можах да фана тъма батушките. Добре. Този ивент може да се садна. Не, няма да се садвам. Какъв хубав меч, нищо, че. Ай, 64 вълна, бац. Ти на евента ли си? Абе, Прилеп. Не. Я направи на хората. Да, я чупи. Оп. Опа, 8 тъма, добре. Аз спирам да идвам на евента.
Да дойде ли ти покажа какво съм фанал? Бум. Сега идвам. И 148 играча са в сервера. Home. 3 меча, 1 лък. Чакай. По 4, по 1, по 16, по 6. Делка ме, извинете хора, че така го правя, но делка ме абсолютно всичко с него. Ние не може да крием един от друг. Просто... Ето... Спечелях ето тези неща. Дадах ти даже един повече. Това съм спечелил. Кефът ли за тия неща? Горе вода. Ще има сервер в описанието. Мисля да не е дълъг този клип. Просто е тъй къс, просто да ви кажа какво съм направил за един ден. Можех и повече, но няма доста време. Бяхме на бункър и дихме. Кажи на хората, че бяхме на бункър и Всеки ден. ето вижте. Добре, аре това беше за клипа. Чао, чао, бай, бай. Той е заглушен. Чао, кажи чао на YouTube. Чао.